BG Master. Това е приключеница. Това е Gamer Troll. Аз съм Бента Про. И така намерихме ето тези нещица. Желязо, what the fuck? Да, О, желязо. И тръгваме да експлорваме света. Аз отивам в Намерихме някакви изгнили букуци. Вижте какви зъби намерихме. Бао ми майките. Вижте ги какви са гаднянски букуци. Ау, падна върху крака ми, майка ти. Така отиваме това да го скрием. Това са останките от букуците. Останките от зъбите и да вървим. Така, сега накъде? Чичама с телефон, чичама с телефон. Който се затръпва. Така хора, ето тук ще скрием. Ето тук ще скрием тези неща. Тук скриваме това. И да влезем в дървото. Дървото тук ли е, бе? Окей. Правим така. Хайде, бързо. В първия епизод направихме, както знаете, в първия епизод направихме как слизаме долу в базата, но сега ще влезем пак и ще намерим нова такава. Елате да ви покажем една база, аз ще водя. И Веси ще опита да щупи един кол, който не успя, защото има катапиле и направо. Той е роден с байстоянските пуйки. Така от спомена, не знам къде. Така. Тичаме. Така. Тичаме с горичката. Много работа. Тичаме. Забързваме. Чакайте. Ходиме на майната си. От кому е с тези долу? Ще направя малко зуминг. Вижте, там има някакъв бял камък. Онзи там се река Циганейшън. Другите се качват. Да снимаме ли? Да спирам ли клипа? Не. Окей. Хайде, аз водя пак. Кой ще ни води? На тъси. Хайде, брат. Знам къде има. Така. Тичаме. Сега трябва да се държим като нормално. Сега той ще насочи малко камерата надолу, за да не помислят да нормално. Така. Аз не как стигна. Там. Валери, ма ги виж тук. Това хора, сега това приключение свърши. Сега ще направим как този прави трикове с винетката си. Добре.
трети епизод от Блок Мастър. Аз трябва да тръгвам и довиждане. Чао!